Църквата обучаваше деца да се бият от малки. Едно от тези деца, Чаян, избяга и започна да живее нормален живот на друго място в училище. Момче на име Хонхо беше тормозено от други деца. Един ден Чаян удари Хонхо, но след това поиска храна. Казвайки, че е гладен, те отидоха в магазина на майката на Хонхо, където тя посрещна Чаян и го прие като част от семейството. Предлагайки му много храна, Чаян се почувства зле, защото беше тормозил Хонхо. На следващия ден насилниците се подиграваха на Хонхо, твърдейки, че храната от магазина на майка му ги е разболяла. Хонхо се ядоса, мислейки, че те се опитват да съсипят репутацията на майка му. Той грабна тиган, за да удари един от насилниците, но се спря. Виждайки това, насилникът стана още по-агресивен и жестоко пребиха Хонхо, оставяйки го в болница. Полицията се намеси, защото майката на Хонхо подаде жалба. На следващия ден Чаян дойде в училище и разбра за случилото се. Той седна на стълбите пред жилището на майката на Хонхо, чувствайки се разочарован и решен да направи нещо, осъзнавайки, че ситуацията може да се влоши още повече, ако насилниците решат да отмъстят.